Добре, пускам. Палермо Бич, Лонг Айланд, Марица, Ривър. И не трябва да си ривър, за да може да си от нашият калибър. Мислите ми една след друга да преливат и сливат. Умът ми може да избухне и да направи път, който ще разруши тези лоши мисли в на хората пробитите глави. Изпадали е мозъкът, но накъде вървят като зомбита са се засилили, изнасилили някъде. Чувам, момиче, това е по-лошо да откъснеш от градината кукиче. Не спичай, обаче ся на злоба те обричам, щот наричам това и в него се причам. Обещавам, да, с дигната глава ще ходиме дори да сме до гушата война. Така правиме тука в Полатово, да бием се и понякога с вятъра и вятърни мельници. Нямаме проблеми, защото с тези схеми се оправяме от маги, а големи сме вече и това не ни пече, ни пука кой пак спече нарече с лоша дума. Може би пак завъртял своята дума на ума, обаче изгубили ума и дума. Синя чума, тръщнала ги всичките на земята, брате, що така? Обаче питаш ме стана ми, защото вече прекалихте минали времето и да, моляхте се с чашата, не се разля, тя просто препълнихте. Добре, знаете го това и то даже много оба. Че продължавате да набирате отново. Защо чакате на готово? Кажете ми гробо, аз сам ще си изкопая. Ридая и за World Peace аз мечтая. Не зная дали обаче тук е рая, затова не искам да гадая. Аз ще продължавам да ръкомахам с ръце. Ето вижте ги две, правим чикирики, всяко едно момче или момиче, което се опитва да ни стрича, а в гадните пущири никога не съм се отричал, дори малко понякога наричал. С тях се причал и много ги обичал. Чакай малко, какво стана? Майко се обърка, да. Обаче по-добре не си римата в своята глава. Свани ми мисълта, следиш ли я или тя те следи, нали? Така обичаш да гори ми, тогава вземи това зло и го запали. Дори да те боли, не спирай, продължи и някакъв смисъл в живота